светлина. Пророкувам за живота си, да бъде песен на радост. Пророкувам за живота си, свобода. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен, песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен. Спокъл сърцето ми, моите очи събори със сълзи, а сега. Спокъл сърцето ми, моите очи събори със сълзи, на колене пада с пота и тъга. Моля те, Исусе, помоги ми ти сега. На колене пада с пота и тъга. Моля те, Исусе, моля те сега. Прегърни ме силно, скри моята сълза. Господи, ела, моля те сега. Прегърни ме силно, скри моята сълза. Скри моята сълза, мили Боже, колко си добър с твоята ръка. Скри моята сълза, на колене пада с Бога и така. Моля те, Исусе, помоги ми ти се.
Proverina
Ей, да дойде дядо Атанас, баба Валя, да видим какво ще дарял на малкия Йоан. €200 подаряват да му купат едно малко Ферари дистанционно. За един джип, за една малка кола. Пък като стане голям, ще му купат голяма кола. На сватбата. Живи и здрави да са, Бог да ги благослови. Хайде Сиси, Кали, Кечечавай. €100 за малкия Йоан от Леля Сиси. Бог да благослови семейството ни. Не Господе благослови. Туча не се лакана ме винаги перадирова. Алелуя. Новогина Джани. Алелуя. Алелуя, Исус. Ние ти благодарим, Боже мой. Ти знаеш всяко едно човешко сърце, Татко мой. Благослови това семейство, Дева. На най-тескивна, Дева. Тук те хвалина, петусиня дел будва, робото, ачо. Душа не земла, старова. Душа не земла, царска дина. Мои лошушо, тук е девла пасина. Душа не земла, старова. Душа не земла, царска дина. Мои лошушо, тук е девла пасина. На най-те свирина, тут ме те хвалина. Богете, дай радост студиня, дай любов студиня. Алелуя, Боже, благослови моя брат Славчо, Татко. Боже, благодариме ти за това изцеление, което му направи, Татко. Най-вече ти благодариме за любовта, Дева. Алелуя, Татко. На най-те свирина, тут ме те хвалина. Ме Богете, бари любов студиня. На най-те свирина, тут ме те хвалина. Ме Богете, бари любов студиня. Боже, благодариме ти. Бог да благослови всички мои брати и сестри. Нека Славчо да скаже свидетелството. Защото наистина Бог върши чудеса. Бог казва, ако ти не го прославиш един ден, няма да те прослави. Алелуя, Татко. Още ли има да се дарява? Алелуя. Нека Бог да я благослови, мисля, че са 100 евро. Бог да я благослови.
да й даде желанието на сърцето и каквото иска от Господа, Бог да й даде. От Франция Али и Литка подаряват също 100 евро. Живи здрави да са, Бог да ги благослови. И ето Симо също подарява 100 евро на малкия Йоан и го благославям името на нашия Господ Исус Христос и нека да расте в името на нашия Господ и Бог да умножи годините му. Годините му да бъдат за Исус Христос. Халелуя! И също братът на той се виката Амиго 50 евро. Бог да му благослови него, да му дари с една рожба. Това е всички от мен, брат Слави. Славчо, кажи си свидетелството, ще изслушаме още една-две песни. Алелуя! И ще кажем нека нощ на всички. Аз вярвам, че Бог е направил така, че всеки един, който е останал от вас, да чуе това свидетелство. После ще ви кажа, почнах един нов бизнес. Почнах едно лихварство, обаче това лихварство давам пари и по един друг начин почвам да печеля пари. Но след това ще ви го кажа. И който иска, може да се включи в този бизнес и ще изкара много пари. Знаете ли, аз съм бил спортист, тренирал съм на 12 години борба. След като свърших с спорта, почнах да се занимавам с мебели. Баща ми е тапицер, аз си наех един работник, след това станаха двама, след това станаха трима, след това станаха 4 и след това станаха 40 човека работници. Почнах да произвеждам мебели и ги раздах с цяла България и ги продавам. Почнах да забогатявам. Купих си една къща, след това си купих едно место, след това си купих един апартамент. Почнах още повече да забогатявам. Отидох до Китай. Почнах да вкарам с контейнери мебели. И почнах да ги разпространявам из цяла България. И вече си помислих, че няма никой като мене. Почнах да си правя маникюр, педикюр, кола маска, вече се снимах. Исках да стана модерен. Носех само маркови дрехи. И си казах, няма никой като мене. И аз ще и душо да се весели. Много хора ме познаваха из цяла България, дори съм ходил из Европа. Кой ще ми живее живота? Имам пари, имам коли, имам авторитет, обличам се модерно, хората ме харесват, познават ме хората. И един ден, когато се разхождах в центъра на София, и както се разхождах с модерните си дрехи и с авторитета си, извъниш получих една голяма криза в стомаха. И като получих тази криза в стомаха, отидох в правителствена болница в София, там където хората управниците, понеже имах възможности да си платят, отидох в правителствена болница. И направих едно изследване, каза се магнитен резонанс. Предполагам, че някой да знае какво е магнитен резонанс. Когато излезе докторът, ми каза, вика, момче, ти си прекалено млад, откъде те си болест? Знаеш ли, че не ти остават повече от 2-3 месеца живот? Пущам майка ми да плаче, пущам баща ми да плаче. Вика, имам най-добрите познати доктори в Германия
ще ти струва 80 000 евро тази операция. Аз го опитах, давате ли гаранция? Той вика, гаранция за тази болест няма. Тогава се прибрахме вкъщи. Знаете, ние ромите много обичаме да ходим при гледачи. Ходя преди гледачи. Той вика, не се притеснява, вика, една малка операция и ще ти мине. Той ми взе парите, обаче не можа да ми помогне. След това ходих преди на екстрасенс. Той полагаше така ръце по моето тяло и ми каза, вика, до 45 дни ще бъдеш изтерен. Обаче знаете ли? И той ми излъга, само ми взе парите. След това почнахме да обикаляме всички билкари в цяла България. Дори стигам до Бургас село Камен, най-добрият билкар. И той не можа да ми помогне. След това ходих и на хипноза, ако знаете кой е хипноза. И това не можа да ми помогне. Аз почвам да се внушавам всеки Божи ден. Пиех вода и вода повече. Въпреки, че има пълни джобове с пари. Обикалях нощни заведения. Гледах как сега хората се веселят, пият. Аз имах пари, обаче една вода не може да се поръча. Един ден бях се отказал от живота. Казах, те ме интересува, какво ще да стане. И когато си мислих, че трябва да постигна много големи неща, да си купа имоти, да стана известен, наистина да забогатея толкова много, че да ме познават много хора. Но разбрах, че живота е много кратък. Един миг. И когато това ми се случи, един ден се намерих в факултета. Аз не обичах да ходя в циганския квартал, въпреки че съм циганин, защото не обичах да си запам обувки, защото си купувах скъпи обувки и не исках да ги запам. Но въпреки всичко отидох. Искам да ви кажа, да бъдете внимателни. Ти не си случайното. Аз си мислех, че бях случайно на тази евангелизация. Сега в момента ти не си случайното. И ти ще кажеш, ама как? Къде знаеш, че не съм случайно? Не си случайно. И сега ще ти обясням. Защото когато аз си мислех, че случайно се намерих в факултета, чух как Бог изтери едно младо момиче от кисти в яйчици. Тя не можеше да роди, защото имаше кисти. Обаче Бог ги изтери и даде деца. И когато чух, че Бог ги изтери, казах, ако Бог ги изтери това младо момиче, защо да не ме изтери мен? Но както ти да привярващите, които не могат да правят бизнес, не се обличат модерно, не знаят как да живеят. Викат към небето, към кой викат, че те не знаят. Тези хора, викам, са слабоумни. Имат някакъв слаб характер и викат към небето, защото са отчаяни. Обаче не беше така. Когато отидох там в факултета и когато чух, че Бог изтери това младо момиче от кисти яйците, аз наистина исках Бог и мен да ме изтери. Но как отида? Може би ти сега си казваш, как ще бъда утре на църква? Кака си залухала? Те са луди, ненормални. Може би ти ще си кажеш, бе какво ще правят тази църква? Но знаете ли, само така застана пострани, за да не ме видят приятелите и моите познати, че и аз отивам там привярвам си и си затворих само за миг очите и почувствах, че нещо ме докосна. Когато се обърнах, нямаше никакво момент. След това отидох и на следващото служение. После пак отидох. И когато отидох в църквата, вътре в самата църква, Бог ме кръсти с Божия свят и дух. И когато Бог ме кръсти с Божия свят и дух, почувствах, че нещо излезе от мен. И знаете ли, в тази мъка, в тази тъга, аз виждах само сиво и бяло. Но когато Бог ме кръсти с святия дух, при мен се възвърнаха цветовете, върна се радостта ми. Но въпреки всичко, пак не вярвам. Не вярвам, защото знам, че човекът винаги говори и лъжа. И казах, Господи, ако не видя чудо, аз няма да повярвам. И една вечер, когато се прибирах от нас, беше към 12 часа, и една сила ме хвана и ми сложи долу на колене.
Аз исках да се виждам, но не може. Изведнъж цялата стая се огря с една невероятна светлина. Помислих, че поводявам. Викам, сега отивам пред толкова много доктори, и гледачи, баячи, викам, майя качи вече. Обаче ще ви кажа, аз те поводявам, защото тази светлина почва да минава през тялото и почувствах една такава любов. Нека да обичаш жена си или детето си, или някой друг, нещо съвършено. Тази светлина, която почва да минава през тялото ми, аз почувствам един такъв мир, такава любов, ще почна да плача. Искам да спра да плача. Нали съм мъж? Не трябва да плача. Но не може. Сълзите ме напираха от вътре. И само казах, Господи, аз на 38 години, сега имам къща, имам 2-3 места, имам апартаменти, имам бизнес, 40 човека ми работят. Не ми се умира, сега искам да живея. Цял живот съм работил и съм печелил, за да живея сега. И само чух един колегин вас, който ми каза, чадо мой, ти няма да умреш, но ще разказваш за моите. И аз за това ти казвам, че ти не си случайно тук. Докторите бяха ми открили 2 тумора в панкреаса и по един бъбрец. Даваха ми само 2 месеца живот. Сега вече 10-та година живея. И знаете ли, баща ми можеше да плати за операцията. Може да продадем някой имот. Но в Библията намерих, в Библията, ако четете Библията, там пише, че не с пари, не с злато, не с сребро, не с диаманти, а с скъпоценната кръв на Исус Христос на изкупени. И ще ви кажа, аз дойдох при Исус Христос само за да ме изцели, но Той ми даде повече от изцеление. И ще ви кажа, Той ми даде неговата си любов. И тази любов ме доведе тук. Имах билет за 13 да си пътувам, трябваше да работя. И сега тази една седмица, вместо да стъпи, ще ми изкарам 1000 лева. И дадох 400 лева за билет, 1400 лева. Но парите не са толкова важни. И ви казах за новия бизнес, който ще ви кажа сега. Парите не са толкова важни. Защото аз инвестирам в Божията нива, а това сте вие. Това сте вие. Сега чувате това свидетелство. Може да съм дал 1400 лева, но вие сега не чувате. Но има и ангели, които чуват. И знаете ли какво каза Господ? Върнете се при мене. И аз ще се върна при вас и ще отворя небесните отвори. И ще излива такова благословение, че няма земята ми да го побере. Това е най-новият бизнес, ако някой иска да забогатее и да направи наистина много голямо богатство. Първото богатство, което е, Бог ще му запише името в книгата на живота. Второто богатство, Бог ще му спаси семейството. И третото богатство, ще видиш деца от децата си. Четвъртото богатство, никога няма да останеш нито гладен, нито жаден, защото Бог ще заповяда на ангелите си за тебе, да те дигат, да не ходиш на ръце, ще те дигат, да не би да удариш по камък ногата си. И когато извикаш към Него в ден на напад, Той ще те послуша и ще те избави. И затова ти казвам, че ти не си случайно. Ще ви кажа нещо, което от 10 години и аз съм минал през много разочарования. Този брат не е добър, ония брат не е добър. Но знаете какво разбрах? Никой един от вас не е съвършен. Нито ти, нито аз. Аз не съм по-добър от вас. И вие не сте по-добри от мен. Но има едно нещо, което е по-важно. Ако ние потърсиме Господа с цялото си сърце и с цялата си душа, тогава ще видим лицето на Господа, защото Бог единствено и нещо само по любовта ще ни покаже. Бъдете благословени. Насърчавам ви само с едно нещо. Живота много бързо преминава. Брат ми също се занимаваше с бизнес. Той студира миналата година на 40 години. Заедно получихме тези болести. Аз тръгнах по Божия път и сега живея и ви разказвам това свидетелство. Те знаят за какво говоря. Оставих къща за 300 000 лева. Вътре с абсолютно всички луксуси. Абсолютно каквото и да си помислиш.
остави бизнеса си, остави всичко. И последния един час преди да си отиде пред очите ви, знаете ли какво казва? Брат ми, трябва да ме сложиш на колене, трябва да се помоля. Трябва да се помоля към Господа. Обаче не може да се го фана, защото бяха произведени бъбречите, бяха рака, беше му изял костите, белия утръв, всичко беше изял. Не чакайте в последния момент нещо да се случи с вас и тогава да станете на Божи. Няма смисъл да стигнете, защото дявол иска да открадне живота ви, иска да открадне бъдещето ви, иска да нанесе проклятие на децата ви. Ако дойдеш в църквата, ще намериш думи за вечен живот. И Бог ще те благослови, Бог ще ти даде здраве и ще даде дългоденствие. Защото много хора казват, така ти е било писано. Библията пише, и ще ви го докажа чрез Библията, че Бог иска да ти даде години на живот. Алелуя! Бог за това те е създал, да ти даде години на живот, за да видиш славата му, за да видиш внуци и правнуци. Но когато посещаваш църквата, четеш Библията и обичаш брата. Много е трудно някой да се нарани да го обичаш, но трябва да го обичаш, ако искаш да видиш добрите ни през живота си. Бог да ви благослови и почнете този бизнес е много добър, защото при него няма загуба. Сериозно ви казвам, при него няма загуба. Когато сееш в Божията нива, Бог ще ти го възвърне. Аз се връщам с една седмица в Лондон. Не знам какво ще ме чака. Не знам Бог какво ми е приготвил. Но ако има нещо, ще ви го кажа. Бог да ви благослови. Наистина много прекрасен рожден ден. Често ми казвам, не съм очаквал да бъда днес тук. Пастора ме покани и ще ви кажа историята, тук момчето да знае. Пастора ме покани, аз не искам да дойда, защото имам готов билет. Но след това казах, ще отида, защото знам, че това благословение е по-важно, отколкото. Качихме се в колата и тази уредба беше върху мене. Им казах, карайте. Той вика, ще потребва тази уредба. Не ме интересува, карайте и искам да отида в това благословение. Те са свидетели за това, което ви казвам. Вие сте много благословени. Вие сте безценни в очите на Господа. Казвам ви го. Вие сте безценни, защото Бог им нарисувал. Вижте, някой ще ви каже, ти си много грозен, но ти ще му кажеш, защо не питаш моя Господ, който ме нарисувал в отробата на майка ми, нали съм грозен? Вие сте безценни в очите на Господа. И тази безценност, която сте вие, Бог иска да ви даде вечен живот. Бог иска да ви даде неговата си благодат, неговата си любов. Ако не се родиш чрез дух и вода, казвам ви го, но Библията казва, ако не се родиш чрез дух и вода, не можеш да различиш Божията стая. Бог да ви благослови. И уредбата беше върху мене, защо съм това? Върху двамата! Трябва първо да се отново! Лека нощ и Бог да ви благослови. Утрешния ден, който иска да дойде, може да дойде в църквата. Там ще чуете много повече неща. Бог да ви благослови, от 5 часа ви казват. Наистина пътя на Исус не е лесен, но Той е много благословен. Ако ти искаш да видиш Исус един ден, ходи тук на земята, един ден ще го видиш. Пътя на Исус е много труден, но е благословен.
Βιτορό μενάστη, Βιτορό καμέρα, δε μαξιλά του ακάνα, δε νασίδε οτέρα, Βιτορό camera davanti alla tua cana te lasci te opera sarà tutti tu debes y seriamente serás tú y tú de haber babave mere asre y sereñe de bateate Vitoro menasti Vitoro camera de mattina tua cana te nascide davanti alla tua cana te nascide opera sarà tutto il tuo te aver babave mere asre te cose Бъдете благословени.